Здравейте, приятели, аз се казвам Венелин Канинов от оръжейен магазин град Козлодуй. Днес на вашето внимание искам да ви представя едно доста познато за много ловци, но също така интересно оръжие. Става въпрос за тази ловна нацевка ИШ-27 калибър 16x70. Едно доста красиво оръжие, изключително добре запазено. Мога да кажа в абсолютно оригинален вид. Оръжието е с 73 см дължина на цевите, 36 см от първия спусък до края на приклада. Сега ще го разгледаме подробно от всякъде, за да може да се уверите в състоянието на оръжието. Изключително красива дърво. Оръжието е внесено от Германия, тежи 3 кг и 300 грама. Оксидацията е в перфектно състояние на катката. Интересното за този модел ИШ-27, че е с плътна мерна линия, което се среща при ИШ-12. Може да видите тук бакелитовия затилък абсолютно непокътнат. Сега ще го разглобим, за да добиете максимална представа за състоянието. Оръжието е изключително стегнато. Буквално едва се отваря състоянието на главата. Абсолютно уникат е това оръжие за любителите на руските оръжия и за оръжия, които са стойностни оръжия. Тук мога да видим немските печати, 12 месец, 1974 година. Оръжието е с екстрактор. Състоянието на цевите е блестящо. Ето тук също да видят колко малко е махана ложата, почти няма следи от употреба. Изключително запазено оръжие. ИШ-27 осъществява производство на щата на всеки един ловец. Изключително рядко срещано оръжие, особено в тази конфигурация с тази мерна линия ИШ-27 16 калибър. Ние сме имали няколко през годините, но тази също може да се види и приклада, формата на приклада малко по-нестандартен от стандартната ИШ, която е с приклада, но оръжието е в уникално запазено състояние. Ако това оръжие представлява интерес за вас или някое друго от нашия магазин, не се колебайте да се свържете с нас доскоро. Бъдете здрави и ловувайте с стил!